Пусни контрола. Есенцията на доктор Бах Джанка, това е есенцията Джанка, е онази тиха опора, която връща контрола, когато вътрешната буря започне да дърпа кормилото. Тя е лекарство на момента, в който казваме: стига толкова, искам да се върна в себе си. Джанка помага, когато напрежението е на ръба, когато мислите се стрелкат, а чувството, че губиш почва, става прекалено силно. Тя връща дъха, баланса и способността да реагираш спокойно, без да се пречупваш, без да избухваш, без да се губиш. Това е есенцията за онези, които дълго са държали всичко вътре в себе си. За онези, които усещат, че още малко и чашата прелива. Ако тази история ти звучи като твоята, не я отлагай. Пиши ми за индивидуална консултация. Нека заедно върнем вътрешната ти устойчивост там, където и е мястото. Аз съм Росица Атанасова и съм Бахов терапевт и квантов практик и чрез моите знания аз мога да ти помогна да се върнеш контрола на твоя живот. Прекрасен ден!